Коледа наближава и е време да мислим за подаръци. Ако твоето гадже е фитнес гай или просто обича да носи спортни дрехи, за да му е удобно, този Christmas гайд е специално за теб. Започваме с по-бюджетните предложения. Тениска. Това е всъщност доста добро предложение, защото мъжете обичат да имат едно нещо, но пък да е качествено. Тази тениска е страхотна. Светъл цвят, съчетава се с всичко. Не, че мъжете гледат за тези неща, но нека поне ние помислим за тях. Следващото нещо е този екип, в който и аз се влюбих. На Puma е горнище и долнище. Важно уточнение е, че на долнището има ципове, което поне за моя мъж е много важно. Супер стилен и се съчетава и с тениската. И накрая, ако искате да заложите на малко по-скъп подарък, ви предлагам тези маратонки на Under Armour. Хем са маратонки, хем са кожни, което означава, че са идеални за по-дъждовните дни. Тези неща може да ги съчетаете и с един шоколад, естествено, и подаръка е завършен. Оставям ви целия гайд, който може да използвате. Приятно пазаруване!